Шокиращо начало! Това е добър старт на такова видео, нали? Днес ще говоря за това как да направите най-добрия избор за водолазния компютър. Дали купувате нов или пък искате да подновите вече съществуващия си. Трябва да отговорите за себе си на 3 въпроса, които ще ви помогнат да направите най-добрия избор. Първия е колко пари сте готови да похарчите за водолазен компютър. Втория, дали ясно виждате това нещо, което ви е на ръката. И третия е дали искате нещо ежедневно, което да стои постоянно на ръката ви, или предпочитате уред, който да носите само под водата, когато се гмуркате. За първия въпрос, колко пари сте готови да похарчите за водолазен компютър, трябва да сте спокойни, че дали компютъра е в ниския или високия ценови клас, това не го прави. По-скъпия компютър не е по-сигурен от по-евтиния. Разбира се, допълнителната стойност дава допълнителна функционалност. Цените започват от около 200 евро до към 2200 евро, като разбира се, всяка паричка отгоре дава нещо допълнително. По-ярък екран, повече функционалност, вибрация, мултигаз компютър и така нататък. Не е нужно да влизаме много в подробности. Мерцедес си е Мерцедес, нали? И дачията ще ви закара от точка А до точка Б, обаче допълнителната стойност дава допълнителен комфорт, спокойствие, сигурност и всичко останало. Толкова за тия неща. Дали виждате компютъра ясно е когато сложите нещо на ръката си. Ако е такъв размер, дали виждате заданията, дали виждате дълбочината, времето, което е разрешено или не. Ако това е малък за вас размер, тогава вече има доста много опции на пазара. Като аз, разбира се, препоръчвам Garmin, защото съм сигурен в тях, ползвам ги от години, здрави са, надежни са и това е голяма фирма с репутация, която всички познават и са спокойни, защото са сигурни, надежни и така нататък. Големи компютри, нали? И ако не мога да видите този, гонете нещо такова, нещо, което с един поглед ще видите ясно важната информация. Сега няма ви казвам как работи компютър, но това е идеята. Просто, когато компютърът е на ръката ви, да може с един поглед, нали, ако тук не става, вземете този. Ако не е с него, този. Но наистина има опции, които да ви дадат, това, което имате нужда. И трето, което трябва да помислите е дали компютърът да бъде ежедневен или не. Аз ползвам такъв, който е ежедневен, МК3, страхотен е, защото съм активко, хода, карам там сноуборд или колело, или тичам, или плувам, или някакви такива глупости. И той ми следи и съня и затова аз наистина не го свалям и пък се гмуркам и доста често и така. Но ако сте фен на някаква друга марка, марката с ябълката има страхотно приложение, което също е добра опция. Но това е ако решите компютърът да ви бъде ежедневен, да е нещо, което да е постоянно на ръката и освен за гмуркане да го ползвате, да ви следи и другите активности. Ако пък предпочитате по-изчистения стил и ви дразни да имате нещо на ръката, вземете си нещо, което да ползвате само под водата, но отново тогава се водете от предишната стъпка, дали го виждате, докато ви е на ръката или не. Но и оттам, нали, другото пак ще ви помогне цената, колко сте готови да похарчите. Тези компютри, които струват 200 евро, те не са по-лоши от другите, които струват 2200 евро. И двата модела ви казват колко е разрешеното време на дадената дълбочина, ще ви покажат safety stop и цялата там функционалност, която мога да ви разкажа друг път. Но за момента толкова, нека да е кратко, ясно и точно. Аз продавам всички тия неща на много добра цена. Заповядайте на ъгъла на Черни връх и Орел и тук може да си ги закупите или се обадете да си говориме. Не че ми е скучно, но така предпочитам да си комуникираме. Следвайте ме, лайк, шер, subscribe и всички такива неща. Шернете го това тъпо видео на някъде, където аз не мога да достигна, за да се прочуе и ми кажете ако харесва, за да пускам още такива съдържания. И елате си купете нещо, за да работим за плана Веско Милионер. И това е. Очаквам ви. До нови срещи. Чао!